Учители за безопасно образование настояват за прекратяване на присъственото обучение в цялата страна заради усложнената епидемична обстановка. В открито писмо те посочват, че екипът на неформалното обединение е силно притеснен от драстичното нарастване на заболеваемостта, както и от големия брой заразени деца. В повечето здравни заведения леглата за прием са изчерпани. Има огромен брой пациенти, настанени в интензивни отделения. Вирулентността на вируса се увеличава, по-лесно поразява деца, като последиците от преболедуване са още по-тежки. За последните 14 дни спрямо предходния период положителните проби при деца са се увеличили с над 48%, се казва в писмото. Липсата на ваксини, на вентилационни системи в училищата, както и на лични предпазни средства от висок клас за учителите, излага на огромен риск съсловието. Ето защо настояваме за незабавно прекратяване на присъственото обучение на учениците от 1 до 12 клас в цялата страна, посочват от обединението.